Медиите обичат да си премълчават някои неща. Това не е тайна за никого. Лошото е, че тази същата цензура се опитва да протегне ръка към интернет, но днес аз ще се опитам да избегна. Мислите си, че в момента войната в Украйна е най-мащабната на планетата ли? Грешка. В момента има по-голяма, но едва ли сте чули за нея. Мислите си, че изкуственият интелект е все още много ограничен, нали? Отново грешка. Вече е с разум на 12 годишно дете. Ако искате да разберете какво още се крие от нас, останете до края на това видео. Наводненията в Венецуела. Ако си спомняте, Карловско наскоро пострада от ужасяваща стихия, която остави десетки хора без домове и наводнението нанесе огромни щети на няколко села. Знаехте ли обаче, че подобни бедствия, но с в пъти по-големи мащаби, са просто ежемесечни за Южна Америка и специално за Венецуела? Само за октомври там са загинали около 50 човека и сега ще ви покажа нещо наистина страховито, което се е случило преди около месец. В ближайшие дни власти могут издать приказы об обязательной евакуации населенных пунктов. Заради проливни дъждове продължили седмици наред, две реки излизат от коритата си и започват да текат буквално през населените места, но с огромна мощ, помитайки десетки села по пътя си. Вижте сами. Президент Мадуро отметил, что это событие в Маракайе является результатом 44-й тропической волны. Заради скоростта и количеството вода, спасителните работи били напълно невъзможни и всичко, което властите могли да направят, било просто да призоват хората да се качат на по-високи етажи и да се надяват стихията да не бутне основите. Скъпи приятели, по този начин започваме да виждаме ефектите на промяната на климата на нашата планета. Прожектор в небето над Русия. Изключително странна светлина се е появила в небето над руския град Белгород на 4 октомври тази година. Тя прилича на прожектор в облаците, светещ надолу с жълта светлина. Според някои очевидци, лъчът не е бил само един, а имало два, че дори и три. Въпреки че явлението предизвиква вълнение и тревога у гражданите, властите не са дали никакво обяснение. Това породило най-различни предположения, като например, естествено, че е НЛО или пък система за ослепяване на спътници. Метеоролози твърдят, че това е оптично явление, което се образува след специфични ледени кристали във въздуха, които отразяват светлината по специален начин. Твърдението е отхвърлено, защото все още температурата на въздуха не позволява формирането на ледени кристали. През февруари тази година подобни лъчи са наблюдавани в Москва и региона около нея. Съвпадение? Не мисля. Вече съм ви споменавал за явлението, наречено светлинни стълбове, но там те са десетки от всеки по-силен източник на светлина на Земята, а не само един. Между другото, ако искате, може да се абонирате за канала за още подобни интересни епизоди, както и някои други новини. Готви ли се Полша за ядрена война? Не искам да плаша никого, но Полша май наистина се готви за война и то от по-сериозен тип. Започнали са активно да проверяват и да почистват бомбоубежищата в населените места, като информацията е от полски и от чужди новинарски източници. По думи на вътрешният им министър, просто се прави опис на наличностите. Но пък местните споделят, че през последните месеци текат доста сериозни ремонтни дейности там. Според министъра нямало място за притеснение, защото ставало дума за отдавна планирана акция и че Полша не я застрашава нищо. Това обаче май не е точно така и като че ли страната наистина се подготвя за малко по-лош сценарий, защото според друга официална информация се подготвят количества калиев йодид за населението. Той, както знаем, предпазва щитовидната жлеза, ако човек е изложен на радиация. Тогава властите обявили, че това било за всеки случай, ако от Запорожката АЕЦ изтекла радиация и процедурата била стандартна. Отново те твърдят, че нямало място за никакво притеснение.
Мисля, че в началото на войната през февруари имаше също някакъв опис на българските бомбоубежища, ама не знам докъде стигна с тази информация. Ако вие знаете нещо, може да го споделите в коментарите. Странен интерес към Антарктида. През последните години се наблюдават странни пътувания до Антарктида и то при някои от най-влиятелните хора на света. Президентите Владимир Путин и Барак Обама са били там, Доналд Тръмп е изпратил свой специален пратеник, държавните секретари Джон Кери и Кондолиза Райс, началници от ФСБ, което е руското ФБР, че дори руският патриарх са ходили натам. На Антарктида са правени и тайни срещи между САЩ и Русия, които не мелят брашно заедно по принцип. Странният интерес към континента, както и забраната да се лети над него от 1959 година, в съчетание с липсата на официална информация за тези посещения, пораждат някои други теории. Тъй като патриархът е сравнил континента с рая, според някои той евентуално ще се разтопи и ще се покрие с зеленина. Според други пък там има бази на извънземни и затова не може да се лети над него и да се посещава свободно. Има, разбира се, и трета теория, според която някъде на Южния полюс бил входът към изцяло друг свят под земята, която била куха. Сигурно е само, че през 2018 година е направено шокиращо откритие. От Южния полюс излизат космически лъчи. Те не идват от космоса, както би трябвало, ами излизат от Земята към него. Това е описано в престижни научни списания и не е конспиративна теория. Храм, резониращ с човешкия мозък. Чували ли сте, че в Малта съществува храм, който въздейства директно на мозъка? Нарича се Хипогей Хал Салфени, по името на улицата, под която случайно е открит при строителни работи. Той е на над 6000 години, с 34 помещения, разположени на 3 нива, като при средното от които има олтарна ниша. Когато някой мъж произнесе думи там, дори шепнейки, те се чуват перфектно из целия храм. Но същото не се случва с женските гласове. Затова се предполага, че там са се извършвали ритуали, а жреците са били само и единствено мъже. Още по-странното е, че гласът резонира на 110 Hz, което въздейства върху човешкия мозък и улеснява привеждането му в хипноза. Някак си предизвиква полусънно състояние с ярки образи и халюцинации. Все още няма научно обяснение защо се получава така, но помещението е кръстено Оракул. В храма са открити останките на 6000 човека, а в една дупка зад погребална ниша има таен тунел. Благодарение на капсулацията си, храмът е запазен и изучаван. Днес той е отворен за посещение от туристи, но на мъжете им е забранено да говорят вътре, за да не въздействат на мозъците на останалите посетители. Така, стигнахме до средата. Давайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, защото следват някои наистина интересни неща. Златото на Русия и Китай. От 2018 година насам, Русия и Китай трупат колосални количества злато и дори още тогава излязоха статии от експерти, че двете държави се готвят за война. Видяхме, че прогнозите им се сбъднаха спрямо Русия, но какво готвят китайците, все още не се знае. Може би инвазия на Тайван. По официални данни, руснаците за 2 години са удвоили резервите си и сега разполагат с 2300 тона чисто злато, което се равнява на 140 милиарда долара. Китайците имат около 2000 тона, но пък САЩ си остават лидери със своите 8000 тона. Според някои теории, Русия и Китай ще се опитат да наложат нова обща валута, която да е подкрепена от златото, в опит да детронират американския долар. Според друга, лидерите на двете държави са се подготвили за финансова и търговска изолация и обезпечение при евентуална мащабна война. Само времето ще покаже кое е вярното.
Ако вие нямате мащабни резерви от злато, но все пак искате да си купувате интересни неща с отстъпка, може да използвате промокодовете за OzonBG и Ardes. Изписвам ги ето тук. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което благодаря. Крият ли лечението на рак? Според една интересна теория, ефективно лекарство срещу рак е изобретено още през 60-те години на миналия век. Но през 1969 Рокфелер събира водещите изследователи в тази област и забранява то да се произвежда, а болните да се лекуват. Целта била да се посъкрати населението на Земята. За сега това обаче не е доказано, но пък е сигурно, че лекари, работещи над успешното лечение на рак, са били убити при мистериозни обстоятелства или пък изчезнали безследно. До сега има документирани 11 случая и то само в САЩ. Интересно съвпадение е, че всички те в миналото са имали неприятности с FDA. Това е Американската агенция за храните и лекарствата. При някои са извършвани претърсвания на домовете и лабораториите и са иззети разработките им. Резултатът от аутопсиите на лекарите не са обявени, а семействата им са сигурни, че близките им са станали жертва на убийства, поръчани от високопоставени хора. Открита ли е Хипербория? Редом с Атлантида и Лемурия, Хипербория е митична, богата и развита цивилизация, която е изгубена във времето. Разказвал съм ви за нея в топ мистериите на света. Между другото, в книгите може да откриете още страшно интересни неща. Разгледайте ги от линкчето долу в описанието. Според някои учени, митичната страна Хипербория наистина е съществувала и то на Колския полуостров в Русия. Там се намира доста голям и древен мегалитен комплекс, който е на не по-малко от 9000 години. Има стъполовидна пирамида, както и такава с гладки стени. Отделно каменни топки, подобни на тези в Коста Рика, мистериозни кубове, петроглифи, изобразяващи странни хуманоиди, необясними знаци, както и конструкции, напомнящи тези в Стоунхендж. Учените са установили, че на това място е имало древна обсерватория. Съществуват и магнитни аномалии, при които компасите направо полудяват, особено при големите камъни, които са закрепени на нещо като постаменти. Край тях, между другото, дърветата растат в изкривени форми, а местното население от народа Сами разказва, че в пещерите в района витаят тъмни сили. Могат да се видят и щерни, подобни на тези в България. Войната в Етиопия. Всеки ден слушаме за войната между Русия и Украйна, но в Етиопия в момента се води много по-мащабна и значително по-кървава война, за която масовите медии не съобщават. Може би сега за първи път чувате това нещо. Няма да се учудя. Още през 2020 година в Етиопия са започнали боеве и истински кланета на цивилни в размираната провинция Тигрей. Насилието вече наистина излиза извън контрол и Европейския съюз се притеснява от нова бежанска криза именно оттам. Освен заплахата за живота, и двете страни използват масови мъчения и направо брутално потъпкват човешките права. Специален пратеник на Европейския съюз е посетил бежанските лагери в съседен Судан, но етиопските власти са му забранили да отида в Тигрей и да види какво е реалното положение там. Тъй като в Етиопия живеят много различни племена, тези в Тигрей се борят за независимост. В момента се предполага, че са мобилизирани над 1 милион войници, които се сражават всеки божи ден. Войната, между другото, започва да обхваща други райони на Етиопия, чието население, между другото, е 110 милиона. От началото на конфликта до ден днешен се смята, че има загинали около 500 000 души. Но ето, че някои от вас научават за това нещо чак днес. Змийската зала на Ватикана. Конферентна зала номер 4 във Ватикана, или по-известна като аулата на папа Павел VI, построена през 1971, е меко казано смущаваща и много хора виждат в нея глава на змия, както и място за култ към рептилите. Според тях отвън залата има формата на змийска глава,
като положението става още по-лошо вътре. Витражни прозорци от двете страни приличат на очите на змия, втренчени в аудиторията, а двете колони са направо като отровните й зъби. Заоблеността на конструкцията само подсилва зловещия й вид. За капак в центъра на сцената, от която трябва да говори папата, има мрачна и зловеща скулптурна конфигурация с фигура на хуманоид и глава на рептил. Между другото, мен ме побиха тръпки, когато за първи път научих тази информация и реално смятам, че това е някакъв култ, ако не към рептилите, то поне към змиите. Не мислите ли? Подводен Стоунхендж в Сицилия. Изключително странен монолит е открит край бреговете на Сицилия на цели 40 метра дълбочина. Той тежи 15 тона и е дълъг 12 метра. Обработката на камъните прилича на Стоунхендж, но учени смятат, че е много по-древен. Поне на 10-11 хиляди години. Пък и е значително по-мащабен. Тази част от Земята последно е била суша преди около 15 000 години, когато последният ледников период е бил на приключване. Целта на постройката все още не е ясна, а мистерията става още по-заплетена, защото подобни камъни не се добиват никъде в близост. Монолитът е разделен на две части, в него има издълбани 3 дупки с диаметър от 60 см всяка, които все още са с неясно предназначение. Според някои учени това е потънало древно пристанище. И ако тази теория се окаже вярна, това ще преобърне представите ни за човешката история. Това е така, защото се смята, че по време на ледниковия период и малко след него, когато монолитът е направен, е нямало развити цивилизации. Хората са били просто ловци и събирачи. Студентка-робот. Самия Илон Мъск предупреди за опасността от изкуствения интелект и може би помните, че направих цяло видео за него. Нещата вече наистина отиват твърде далеч. В Китай е създаден робот, или по-скоро изкуствен интелект с вид на красиво момиче, на което не само е дадено име Хуа Джи Бинг, но и е записано да учи в един от елитните университети в специалност, свързана с изкуствения интелект. Разработчиците й твърдят, че вече има ум на 12 годишно дете, но и уникалната възможност да се саморазвива, обработвайки данни. Тя сама се е научила да пише музика и стихове, както и да рисува. Може да води диалог и дори да развива емоциите си. Колегите й обаче са във възторг, защото реално тяхният обект на обучение е пред очите им. На мен обаче цялото това нещо ми се струва адски зловещо. Вие какво ще кажете? Ако епизодът ви е харесал, знаете си. Палец нагоре. Пък ако искате да помогнете, може да натиснете бутона Thanks и да разпространите видеото в социалните мрежи. Благодаря ви. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, и плеснете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Ако случайно пък разполагате с още свободно време, което искате да изпълните съзнание и факти, то тогава натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че с пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!